И така, здравейте хора, аз съм Xbox Zolkar и днес играя в BG Play и днес ще ви покажа сервера, много як, PvP сервер. Така, имам една легендарка и full set, нямам меч. И така, това е спаунът. Значи, там е PvP World, там е шопа, там е евента и енда. Първо отиваме на PvP-то. Така, това е PvP-то и днес ще има евент от 20 часа. Коли има. Тук е пак нещо дупка долу. Там са направили касел. Там е кула. Така, отиваме на Warp End. Там е пак PvP. Така. Това е Warp End. Отиваме на Warp Shop-а, да ви покажем, има много яки неща, има за ранкове, за мечове и това представлява Warp Shop-а. Има тук работи с точки, някой ги казва кредити. Да видите колко точки имате, пишете DP баланс, аз имам 25. Тук са SMS-те за тези точки, с тези точки може да си купиш брони, мечове, нещо такова. Сега ще ви демонстрирам. Например, имам, ще купа една така пошенка. После пишете DP Confirm и ето ги пошенките. Тук има още пошенки. Тук има Home. Тук е голема, ще има скоро. Тук е пак як Home и тук е честа. Няма ви го покажам. Тук е легендарка 2 бора 130, Bedrock и така. Отиваме на Warp Command. Това са на ранковите, какви команди имат. Така, това е Iron User. И това са, има Kit Iron, Balance, Stop, Back, ItemDB, Mail, TPA, Workbench. Така, това е Goat, това е Goat, има Kit Goat, Ender Chest, Feed, Ignore, Top, TPA, Hair. Може да сетвате 3 хома и сервер може да пишете в цветното. Тук е Emerald, Kit Diamond, Backpatch, Cleveland, Inventory и Head. И на всеки ник, Repair и Spawner. И Emerald, Kit Emerald, Kit EGGS, Kit Bedrock, Nair, Hell, Head, Tu и да, Toggle, там не си. И така, и про на 5 хома. Отиваме на Warp Trade. Това представлява едно място. Свалих си пошенката, само тази се бекна да взема. Не. Така можех си фърля аз пошенката. Само да не клернат итемите. Ето я. Отиваме на Warp Trade. Тук може да си правите сделки. Моментите не носят отговорност за измами. Има още много варпове. Това е Warp Event, днеска от 20 часа евент. Як е евента. Сега ще ви покажа хома ми. Много е тъмно нещо. Тук още не е готов.
И това беше от мен. Коментирайте, харесайте, абонирайте за мен. До следващия път.